Казвам се Даниела Кирова, по образование съм логопед и съм преминала обучение за комуникационен посредник. Комуникационният посредник е независим експерт, който подпомага протичането на комуникацията между съда и разследващите органи и лица, които изпитват затруднения в разбирането и изразяването, било то поради увреждане, моментно състояние или друга причина. Като комуникационен посредник аз правя преценка и работя с комуникационните умения на хората. Включително оценям бариерите на средата, които влияят на комуникацията и давам препоръки за преодоляването им. Мога да подпомагам и провеждането на комуникация в реално време, докато се случва. Една голяма част от работата на комуникационните посредници е да опростяваме сложните фрази и изречения, което е много чест случай, когато говорим за правосъдна система. Ето как може да изглежда това. Ще цитирам две разпоредби от Хартата за основните права на Европейския съюз. Член 26. Интеграция на хората с увреждания. Съюзът признава и зачита правото на хората с увреждания да се ползват от мерки, които осигуряват тяхната автономност, социалната и професионалната им интеграция и участието им в живота на общността. Ето как тази разпоредба може да звучи опростено. Европейският съюз защитава правото на всеки човек с увреждане да получи подкрепа, която да му помогне да бъде самостоятелен в ежедневието, да има приятели, да работи и да участва в обществени събития. Ето и друга разпоредба от Хартата. Член 47. Право на ефективни правни средства за защита и на справедлив съдебен процес. Всеки, чието права и свободи, гарантирани от правото на Съюза, са били нарушени, има право на ефективни правни средства за защита пред съд в съответствие с предвидените в настоящия член условия. Всеки има право неговото дело да бъде гледано справедливо и публично в разумен срок от независим и безпристрастен съд, предварително създаден със закон. Всеки има възможността да бъде съветван, защитаван и представляван. На лицата, които не разполагат с достатъчно средства, се предоставя правна помощ, доколкото тази помощ е необходима, за да се осигури реален достъп до правосъдие. Ето как тази разпоредба може да звучи опростено. Европейският съюз защитава правата на човека. Ако тези права бъдат нарушени, човек може да се защити пред съд. Съдът трябва да е създаден чрез закон и трябва да гледа справедливо делото и без да се влияе от никого. Делото не трябва да се бави. На делото е разрешено да присъстват и други лица. Пред съда човек има право да бъде защитаван и да бъде съветван, както и да бъде представляван от друго лице. На хората, които имат нужда от адвокат, а нямат пари, се осигурява безплатен адвокат. Комуникационните посредници работят единствено на ниво комуникация. Ние не тълкуваме правните норми. Понякога ние самите не разбираме какво значи някой правен термин и се консултираме с адвоката или друг юрист. Може да разберете повече за работата на комуникационните посредници и как да бъде поискана нашата помощ на сайта ни в края на видеото.